телевизия Европа. Свободна зона продължава. Тасула Зисаки Хили и Йордан Велчев са мои гости. Говорим си за книгата, която сега ще видите на вашите екрани отново. Гражданската война в Гърция 46-49 и съдбата на политическите емигранти. Знаете ли нещо, което мой личен опит, и ви го казвам, защото е много ценен. Четете не само заглавията на книгите, но понякога това, което е, да речем, с по-малък шрифт, е с особена стойност. Съдбата на политическите емигранти. Става дума за тези политически емигранти, които напускат в периода на гражданската война или след нея. Къде отиват? Тъй като комунистическата съпротива, елас, така да се каже, е победена от прозападните сили, емиграцията се насочва към комунистически страни. И всъщност искам да започнем от тук. Преживяването, израстването на едно дете, което отива в комунистическа страна и започва да трупа социален опит. Отива с възторга и с благодарността, че е приютено. И започват събития. Криза Сталин Тито, криза с Унгария, кризата с Енвер Ходжа на Албания, криза с Китай, инвазия в Чехословакия. Как ставаше оттласкването от емоцията комунизъм и благодарността към комунистическите режими и израстването на вас като личности, като демократи в комунистически условия? Да. Пак един много интересен въпрос. Малко сложен, защото въпреки тези външни казвам кризи, защото в комунистическото движение ние имаме три разцепления в гръцката компартия, основана 56-та година, когато свалят генералния секретар на гръцката компартия Нико Захариадис. Много... Аз помня Хариоаос Флоракис. Легендарен. Вие трябва да сте много по-малък от мен. Да, Флоракис е след това. Да. Захариадис го познавам като име от текстове, но... Значи, вътре в емигрантството имаме няколко разцепления. Но не срещу Съветския съюз, не срещу държавата, която ни приютява, а разрешаваме нашите си проблеми, вътрешните си проблеми. Не забравяйте, че ние не сме български граждани. Не само български граждани, чешки граждани. Ние сме без гражданство. Да. Защото надявахме се да се върнем след 2 години, след 3 години. То това е трагедията и след това продължава. Но изведнъж се затварят границата на Гърция. И вече знаем, че няма да се връщаме. Но през 60-те години, когато започват да се сменят правителствата и някаква такава демокрация, надяваме се, че айде сега ще се върнем. И изведнъж, 67-ма година, черните полковници, преврата и надеждите спадат. А вие говорихте, ние взимахме участие в... против диктатурата, аз пех песни на Мики Стилдораки, сходихме по нашите състави от София и от Пловдив, ходихме в Германия, навсякъде ходихме и пеехме, защото ви зададохте един интересен въпрос. Какво стана с емиграцията след, по време на диктатурата? Да, точно. Повечето от тях, тези, които не са в затворите, заминават за Франция. Там се образува един много-много голям кръг интелектуалци. Ето това е много интересно. Тези, които след черните полковници отиват във Франция. Във Франция, Германия, Западна големите Германия. Големите, Папандрео е там. И да. Не съм сигурен дали Караманлис, но мисля, че... Караманлис също. Така, президент на Гърция сега. Сегашният... Да.
Прокопис Павлопулос е бил там емигрант. Да. Това са или емигранти, защото ги преследват, или защото не могат да работят свободно в своята родина. Личен избор, да. Българският прочит, как един българин, който е живял в среда, а Пловдив е мултикултурен град, той е извечно такъв град. Как пред вашите очи се развиваше образа на гръцкия емигрант? Това е много интересно. Като личностови пластове. Лично за мен е, въобще приемаш го като човек, с който си израснал, нали, и живееш заедно. Макар, че не знаеш, че той няма гражданство. Това не сте знаели. Ама не, то никой не се е ставало и дума. Приемаш го човек от махалата, който е там. Той е част от теб, но проблема при нас е по-различен. Ние сме малко котловинни хора, докато гърците са много по-различни. Не бива да забравяме, че значи по време на тази гражданска война, тази книга трябва да бъде прочетена от всеки умен човек, особено говоря хора, които се занимават с геополитика, външни работи и така или иначе, защото тя може да подтикне книгата, нали, от личния разказ на хората, човек да си обобщи един много голям извод. Става дума, че между 46-та и 49-та година в Гърция има 1 милион близо хора, които сменят местожителствата си. Изселване на хора от едно място на друго, говоря в самата Гърция, от други бягат, трети са избити, което е поредното следствие на изселването на колко стотин, много повече хора от Мала Азия след войната между Гърция и Турция 22-23 година. Аз ще го кажа с следното политическо изречение, защото това е много важно. Тази книга показва колко е важно човечеството да запази в себе си чувството за хуманизъм и съпричастност, особено към хора в беда. И на фона на тази книга колко нелепо, антихуманно и неинтелигентно изглежда решение да не се присъедини България към глобалния пакт за миграцията на ООН. Нещо ужасно. Да, просто. Ето това е едно от посланията. Понеже стана дума за Прокопис Павлопулос, това е човек, който Ципрас, след като се провали опита на Андони Самарас да пласира президент, Димитрис Дивас, мисля, че беше провален опит, излиза Ципрас и казва изненадващо, човек от нея демократия ще бъде Прокопис Павлопулос. Не, той е Пасок. Или Пасок беше, но е друг. Това е друг. Друг не е Сириза. Да. Не е Сириза. Сириза, Пасок. И тук в нещата не са разсъдни. В контекста на опита и израстването на гръцката демокрация, преминала през тези кризи, какъв ваш граждански и човешки анализ и извод правите за политиката на Ципрас днес? Аз не съм съгласна с политиката на Ципрас днес. Добре, ето и това е правото да си свободен. Защото и моите родители са се борили за независима Гърция, за свободна Гърция, а не за какво иска НАТО или какво иска Европейския съюз, за интересите на други държави. Гърция е разпродадена и не само Германия изкупува повечето това е неизбежно, летищата. Обстоятелствата са го докарали там. Обстоятелства, кризата го е докарала. Да. Но той излиза с обещания, с други обещания. Как ще се развие Гърция? Какви права ще се дадат на хората и така нататък. По темата за Преспанския договор, какво мислите вие? Аз съм против него. Защо? Първо, защото какво значи се
Въпросът не е в името. Въпросът е кой иска толкова бързо, след толкова години, нали, имаме проблем с Скопие, ние не ги наричаме Македония, ние ги наричаме Скопие. И това не е правилно. Но, защо изведнъж всички бързат за име? И защо Северна Македония? Тогава Солон какво е? Южна Македония. Как ще наричаме Солон? Пирин, как ще наричаме? Западна Македония. Аз не разбирам, и името не го разбирам. Северна Македония. Да има Северна Македония, но да няма македонска нация. Ако прочетете какъв е договора, нали? Това е по-скоро гражданство, според тълкуването на Ципрас, а не националност. Да. Затова аз мисля, че пак външни сили бързат да разрешат този въпрос. И то не в интерес на Гърция. Добре, това можем да си го продължим. Във всички случаи интересно да се чуе такава гледна точка на човек, който не е политик. Вие в Прага. Прага живеете. Да. Сега в Прага живее, да. Сега живеете в Прага. Между другото, Чехословакия е една от първостраните, които приемат България. България като най-близа. България, България да. Югославия, но там също отиват не малко хора през Югославия. Точно. Минават. Но за вас, господин Велчев, кое е най-интересното, примерно, ако си представим, ето и вие сте писател, имате тия прекрасни томове за Балканския град. Кое е най-интересното, което би било повод за български белетристичен сюжет, свързан с тези проблеми на гръцката драма и гражданската война и полковници? Ами, това е като че ли античната трагедия продължава и така ще бъде до този момент, в който ние продължаваме да спорим, дори да вадим ножове един срещу друг, заради това как да се казва една държава, дали ще е Северна Македония или еди какво. Тези неща не са важни. Те трябва да бъдат... Това е повод за конфронтация между... Просто трябва да се приеме нещо, което всъщност в цялата тази трагедия на тези, нали, преселения, трагедията става още по-голяма. Когато, нали, тук е разказано, когато се връщат имигрантите в Гърция, сигурно, те също не получават и там паспорт. Нямат земя, не могат да си върнат имотите. И започва трагедия. Лекари работят като чистачи. В началото поне. Това е наистина антична трагедия. Дълго време даже не им позволяват. Имало е период, нали, макар и паднала диктатура, не може да се върне. Не тука може, го пише. То няма как. И това е трагедията, става още по... Романа би бил страхотен. Романа би бил страхотен, а сега какво ми хрумва, просто е така, ефира е свободен, който иска, взима идея, пише. Представете си, сюжет, който преплита гръцка емиграция, която се завръща в Гърция и нейната съдба, и прогонени от България турци заради имената им, които отидат в Турция. Същата трагедия. Същата. И си представете, а в същото време отношенията между Гърция и Турция какви са и как две еднакви трагедии всъщност съвсем различни. Не се разбират. Гръцкият контекст и турският са еднакви. Би било много, много интересно. Много интересно, да. А в Гърция, впрочем, и гърците емигранти в България, какво мислехте за възродителния процес? За насилствената смяна на имената на турците? Съчувствахте ли им на тях или си казвахте, така им се пада? Не, никога не сме. Ние не сме били националисти. Ние не искахме нашите имена да бъдат сменени.
Искахте гръцки? Не, разбира се. Искахте. А някой искал ли е да сменя гръцките имена в България? Не, или в България не. Но в Чехия на много е имало закон, че не можеш да се казваш Зисаки. Зисакиева. Хилиева. Ова. Да. Само преди, не знам колко години, се прие закона, че гърците, не само гърците, чужденците се държат името в вида, в който е в техния език, оригиналния. Говорите за Чехия. Че за е Чехия. Тук живях до 74-та година. Да. В България. В България никой не е искал да смени нашите имена. Гръцките. Гръцките да. Имена. Аз тук бях Тасула Зисаки. Брат ми да. Беше Симос. Симос Зисакис. Кажете ми обаче, къде е била по-голяма гръцката общност? Може би в България като по-близка емигрантите или там, в Чехия, ако сравняваме с Чехия? В Чехия, Унгария и Полша са първите. Са по-големи. По-големи са общностите, политическата емиграция. Да, това говорим, да. В България нямало и условия. За да се приютят деца, да говорим за 48-ма година. Ще ви кажа един интересен момент. Защо в Чехословакия преди всичко? Защото 3,5 милиона судетите изселват ги, а техните вили, техните са богати, техните вили, техните палати, техните земи, на техните земи слагат децата. И значи децата са живели. Да. Същевременно нямат работна ръка. Един пример, същото е в Полша. Нямат работна ръка, защото от северните части към Полша, границата и Германия са изселени. Немците, някой трябва да работи, тя е индустриална страна. И там вече влизат гръцките политически емигранти. И други. И в къщите. И други. Говоря за гърците, нали? Да, в България, Ботевград, Берковица, Габрово. В България идват към 1500 деца в началото. След това ви говорихте за 56-та година в Унгария. В Унгария. Контрреволюционерите, или не знам как се наричаха тогава, те започват да гонят гръцките комунисти. Гонят ли ги? Не гонят, преследват ги. Преследват ги? Разбира се. Това е това, контрреволюционери казвате, това е правителството на Имре Наги, нали? Това е което е... Това е правителството. Сега... Защо ги преследват? Защото са сталинисти. Защото са на страната, защото са комунисти. Поначало комунистическа идеология, не всички са комунисти, членове на партията, но с комунистическа идеология. Да. И много от тях идват в България. Започва едно изселване 56-та година от Унгария към Чехословакия, Полша. Това 56-та? Да. След 68-ма какво става в Чехословакия? След 68-ма година гърците мълчат. Гърците приветствали ли са съветското навлизане? Да. Тоест не сте били с Дубчик, а с Съветския съюз? Гърците се раждат русофили. Стига бе. Да. Защото имаме същата религия, в нашата история имаме много защита от Русия. И ние също мразим американците. Спомням си как реагираха гърците. Ми не е странно, 99-та година, когато трябваше НАТО да разреши на операциите срещу Югославия, гърците палеха посолство, а правителството разреши, между другото. Едно нещо е правителството, друго нещо е народът. А гръцки народ се вдига. Аз мисля... Гръцки народ не мълчи. Че всичките тези реакции
които нито оправдавам, нито осъждам някоя, се дължат именно на липсата на знание, на подобни книги. И когато от тази книга се родат и други книги, когато всичките ние няма да сме живи, когато това ще стане, тогава такива проблеми няма да съществуват, да се мразим едни други. Проблема е, че с всяко поколение се отдалечаваме от смисъла от такива книги и от истината. Да. В Чехия днешна, гърците, които са останали, имат ли някакъв по-особен статут, например, малцинство? Да. Дали? В Чехия. Да. Да? В Чехия 2001 година, мисля, приема се закон за малцинствата. В Чехия имаме 12 малцинства. И ние гърци сме най-маничкото. Но има гръцко малцинство. Има, 3200 души сме останали от политическите емигранти. Имате право да си говорите на гръцки? Имаме право да си говорим на гръцки. Имаме право на субсидии от правителството. Имаме право на телевизия, да си имаме наши канали. Имаме право на радио, на наши вестници. Аз издавам журнал, да. На гръцки език. В Чехия. Калимера. Калимера, да. Руснаците си дават тяхните. За Калимера е много добре. А това какво означаваше? Здравей или... Здравей, добър ден. Довиждане как е? Ще се казва довиждане. Ясо, Яхара. Ясо, Яхара, защото свършва времето за този иначе разговор, който толкова е интересен от към проблеми, по които може да се говори, че можем да си приказваме до довечера. Много благодаря на Тасула Зисак-Кихили и на Йордан Велчев за това гостуване. Много поучителна и ценна книга «Гражданската война в Гърция» 46-49. С това се разделяме след малко новините. Ясо! Ясо!